Надявам се, че се чувам. Аз ще го направя на части, защото доста говорих. Имам още карти. Така, даже след, че съм изморен. Следващата карта. Тя е... те са навързани. Но аз ще го направя това като втора част, защото трудно ги качвам. Втората карта е от ангелската терапия. Тук предложението е да се направи кутия, която се нарича кутията на Бог, и в нея да записваме всичките си грижи, нещата, които ситуациите, които ни тревожат, които ни притесняват, в които сме зациклили, проблемите си, страховете си, и да ги дадем. Това, което отново казах, тази седмица определено не е седмицата, в която въпреки че обикновено между първа четвърт и пълнолуние е активна, но този път активността е в обратна посока. Просто ще има едно разгръщане на ситуации. Според мен повече, отколкото ние да преследваме някакви неща. Просто сега не е такъв периода. Тук виждам отново на заден план. Това е като мост. Това е като мост между световете. И фигурата е обърната с гръб към този мост. Аз съм си правила между другото такава кутия. Може би ще опитам да я направя тази седмица. И всъщност тази карта е свързана понеже тук е зеленият цвят и Архангел Рафаил също е зеленият цвят, и тук също имаме зелен цвят. И в първата карта също казахме, че може би има още някакви ситуации, някакви неща, които са или поставени в ситуация на изчакване, или не са напълно изяснени. Но всичко това е за добро, и по принцип ретроградните планети има такава функция. И ние живяхме, всъщност сме в един много дълъг ретрограден сезон. Първо беше ретрограден Марс. Марс се обърна, и то е от личните планети. Марс се обърна, но много бавен. Той не е излязъл все още е даже на градуса, на който се обърна директно. След което се обърна Венера, след което се обръща и Меркурий. Така че и ето аз сега, като говоря това нещо, просто усещам едно такова задъхване. Много от нас могат да са изморени от
чувстват много изморени от положението. Така че първо трябва да се оставят някакви неща сами да се разгърнат. Не е необходимо да бутаме и да натискаме, нали, да се направи каквото се очаква от нас, каквото трябва да се направи, нали. Което зависи което е по силите ни, така да се каже, но резултата може да е неясен и това е време на търпение, в смисъл такъв на вяра. Той като, нали, като месец, като сезон пред пролетно. И ето виждаме тук зеленината, но не навсякъде е все още толкова зелено. Тук слънцето се вижда, че е изгряло, но отново е зад гърба на фигурата. Тук също имаме струва се да се почака. Тук ангелите също. Така че в много ситуации, в много животи могат да настъпят промени, обрати, и то положителни. Неща, които сме чакали отдавна, за които сме работили отдавна, в които сме инвестирали, за които сме се молили. Изведнъж в някакъв момент изведнъж бързо ще започнат да се разгръщат и развиват, но този момент все още не е напълно настъпил. И сега сме в момента, в който трябва да проявяваме вяра, търпение и благодарност. Благодарност за това, което имаме в момента, за това, което за помощта, която сме получили, за подкрепата, която имаме, дори да сме в някаква много трудна ситуация. Не точно да търсим само позитивите, но да не приемаме
освен това, че да видим кое работи, защото все има нещо, което има в живота ни, за което да се чувстваме благодарни. Може би някой друг би дал всичко, за да има това нещо. И всъщност това е времето да спрем и преди към нас да дойде следващата вълна от благословие, която покидва и със следващите отговорности, и със следващите избори, знаейки, че сме на някакъв такъв по средата, в някакъв период на преход, да си позволим и онези моменти, в които спираме и благодарим за нещата, които сме получили до момента. И да следваме и да позволяваме нещата да се разгърнат естествено. Т.е. когато отправяме молитвите си, когато примерно може и да не направим специално такава кутия, в която да си записваме, но може би чрез личните си молитви, в моментите, в които се молим в сърцето си за нещо, да имаме тази вяра, че един вид тази енергия е задействана, но разбира се, тя трябва време, за да се прояви. Т.е. може би правилното обстоятелство да се проявят или пък най-подходящия момент, в който ние ще сме наистина готови за тази ситуация. Просто всичко си има някакъв... всичко е оркестрирано, дирижирано по този начин. И тъй като говорих за женската енергия, за ретроградна Венера, както казах, женската енергия е получаване, приемане, допускане, също и материализиране, осъществяване. Но то е точно когато някаква ситуация е
така един вид оплодена от духа и тя се материализира. Жената става проводник и тогава нейната сила е неустоима. И всъщност това е нещо, което по време, именно когато пускаме нещо, вместо да го преследваме, именно това е нещото, което може да... Нещо, върху което работим. Може да работим по време на тази ретроградна Венера и въобще ретрограден сезон. Това е доста интересно. Надявам се да се разбира какво си има предвид. И ето ги тук всъщност децата. Няма сега да навлизам в подробности, но вижда се, че ще има много, според мен ще има много осъществени така желания през тази пролет. Но това е един такъв сега сезон на мълчание, сезон, в който трябва да приемем отново чувам думата оплождане, но то е в смисъл един вид тези нови енергии, тези нови промени, които предстои да се реализират, те трябва да бъдат благословени първо на друго ниво. По същия начин, както децата преди да се раждат, нали, те се подготвят за раждането си, душите, те се подготвят за раждането си. И майката е тази, която изпитва трудностите на бременността. Но трябва да се стреми да бъде изпълнена с вярата, че и не само се стреми, но е изпълнена с щастливото очакване от раждането на детето и това тя да стане майка. По същия начин в момента нашите зародишите, които представляват нашите желания, нашите молитви, се оформят в едно друго ниво и ние може да ги подпомагаме именно с това състояние на благодарност, състояние на надежда, състояние на щастливо очакване, въпреки неудобностите, които може да изпитваме. И да сме сигурни, че когато момент настъпи за тези промени, радостта ни и щастието ни ще са големи. Но по пътя, който сме извървели, докато сме чакали тия промени, ние всъщност сме развили някаква страна от себе си.
И това е част от това е част от красотата на женската енергия. Това балансиране, което сме успели което се е случило в нас и около нас, то е също толкова важно. И то ни подготвя за следващия етап. Това е тук интересно, че имаме синьо и зелено. Сега не мога да се сетя точно синьо и зелено като комбинация какво беше. Тук също го имаме синьо и зелено. Трябва да погледна. Но това отново зеленото е свързано с сърдечната чакра, синьото с говора. И отново това говори за този баланс. Да, това, което казах, това балансиране. Това време на изчакване, начина по който енергията работи в нас, това ни балансира. И затова ние сме способни след това да приемем следващия да се справим с предизвикателствата, които следват след като тези нови ситуации се родят, защото дори когато искаме нещо много, това трябва да осъзнаем, че то съответно винаги идва и със своите предизвикателства, и ако ние не сме готови за предизвикателствата на тези нови ситуации, дори и желанието ни да се изпълнило за нещо, ние пак може да се чувстваме неудовлетворени или да смятаме, че не се справим, че не може да се справим и да ни е трудно. Така че дори и в някаква сфера да изпитваме някакъв застой. Не знам защо имам болки в корема в момента. Не знам дали някой има притеснения. Но дори да изпитваме някакъв застой или пък несигурност, да сме чакали прекалено дълго време за нещо, или пък дори
да сме изгубили надежда. Тези карти говорят, че все още нямаме нещата могат да се преобърнат, все още нямаме пълната пълната ситуация. А, Но това, което преживяваме в момента, този период, така както отново, дано не се повтарям, така както бременността е важна с всичките свои фази, дори неудобства, ам, но е важно, нали, да премине а, по начина, по който е заложено от природа. Така има някакъв естествен, не точно естествен, някакъв Божий ред на нещата, с който ние може да влезем в момента единствено чрез покой. И това е което трябва да знаем това е нещото, в което работим в момента и ще видя дали другата седмица ще искам да изтегля други такива карти или ще говоря за астрология. Това се получи интересно според мен. И определено на мене също ми резонира. Така че да оставим нещата да се случат по най-добрия начин, независимо за каква сфера става въпрос. И междувременно да се погрижим за себе си, да бъдем в покой, да бъдем в състояние на покой, благодарност, позитивност и сигурност, че сме закрилени, защитени и нашите желания са на път да се сбъднат.